Над 80 000 заразени и над 2000 смъртни случая само в Китай. Новият коронавирус от Ухан се разпространява по-бързо от очакваното. За 6 дни вирусът се разпространил в 11 държави. За 10 дни са построени 2 болници с 2600 легла, няколко града под карантина и 56 милиона души изолирани от света. На фона на резкия ръст на заразените с коронавирус в Китай, учени предупреждават, че има опасност цели 2/3 от населението на планетата да се заразят с опасния вирус. Биологично оръжие ли е COVID-19? Какви мерки се предприемат срещу вируса и как ще ни повлияе в близкото бъдеще? Новият коронавирус под името COVID-19 е член на семейство коронавируси, който никога преди не е срещан. Името коронавирус произлиза от латинското корона, което означава корона или ореол и се отнася до характерния вид на вирусните частици. Те имат ресни, напомнящ на кралска корона или на слънчевата корона. При хората вирусите причиняват респираторни инфекции, които обикновено са леки, включително обикновената настинка, което означава, че повечето от нас, ако не и всички, все някога сме били заразени от някой вирус от тази група. В такъв случай ходим на лекар, той съответно ни преглежда и ни изписва лекарства, които ги пием в течение на около седмица и след това всичко е точно. Обаче по-редки форми като SARS или MERS и COVID-19, причиняващи настоящото огнище, могат да бъдат смъртоносни. Все още няма ваксини или антивирусни лекарства, които са одобрени за профилактика или лечение. Коронавирусите се срещат предимно при животните. В случая е започнал през декември 2019 година от градчето Ухан, от пазара за морски дарове, където незаконно са били предлагани диви живи животни. Според ново изследване, люспениците, наричани още панголини, които са застрашен вид, подобни на мравоядите, са вероятната връзка между коронавируса, прилепите и хората. До сега е имало предложения, че първите заболели са прихванали вируса от морска храна или от змии. Учените от Южно-Китайския аграрен университет са открили, че ДНК секвенцията на вируса при люспениците е на 99% идентичен с този, който вече зарази около 80 000 души само в Китай. Това означава, че преди да засегне хората, най-вероятно вирусът е бил предаден от прилепи на люспеници, които са едни от най-продаваните животни на черния пазар. Към момента на записването на видеото, броят на жертвите вече надхвърля 2000 души само в Китай. С това епидемията от новия коронавирус вече е по-смъртоносна от SARS епидемията през 2002 година. Тя също е била причинена от коронавирус, който преди 17 години е отнело живота на 774 души по света. Въпреки че новият коронавирус първо се е развил в прилепите, това не означава, че директно е предаден към хората от тях. Коронавирусите са зоонозни заболявания, които се предават от животни на хора или обратното. Когато попаднат в организма на животните, те преминават серия от генетични мутации, които им позволяват в последствие да се прехвърлят и на човека. Подобни епидемии стават все по-вероятни, тъй като хората все по-често навлизат в местообитанията на дивите животни. И на това дължим факта, че хората са изложени на тези вируси. Именно от тези диви животни вирусът е преминал към човешки организъм. От този момент вирусът е започнал да се разпространява от човек на човек чрез въздушно-капков път, т.е. чрез кихане, кашляне или какъвто и да е близък контакт с заразения. Вирусът засяга белите дробове, а симптомите започват с висока температура, треска, кашлица, недостиг на въздух и проблеми с дишането. Особеното при този нов вирус обаче е, че не може да бъде установен веднага. COVID-19 има и инкубационен период от 2 дни до около 2 седмици, преди заразените да започнат да проявяват симптоми, които наподобяват настинка или грип. В този период болният може да зарази околните без дори да подозира. Най-уязвимите към вируса са децата, възрастните и хората с заболяване на белите дробове. Маските са полезни, но не са достатъчни, за да се предпазим от вируса.
тъй като имат отвори в двата края. Препоръчително е при най-малките симптоми на грип да потърсим медицинска помощ, за да може да се предприемат необходимите мерки, но и това не гарантира оздравяването ни, но поне можем да предпазим околните. Още на 1 януари 2020 година предполагаемото огнище е било запечатано. Превозът и продажбата на диви животни са били забранени, а местата за развъждане са под карантина и се предупреждава да не се консумира месо от диви животни. Китай трескаво въвежда предпазни мерки. В Пекин представители на районните комитети обикалят от врата на врата, раздават листовки и разпитват за здравословното състояние. Чрез високоговорители и улична агитация властите припомнят на хората, че трябва официално да уведомят, ако са били в някои от засегнатите региони. Хотелите, офис сградите и моловете са инсталирали специални пунктове за контрол, където се мери температурата на посетителите. Всеки един, който е бил в провинция Хубей, е длъжен да се затвори за 2 седмици в дома си. Спирането на обществения транспорт в Ухан остави пусти обичайно натоварените спирки. Здравните власти са задължили жителите да носят маски по улиците и ги съветват да избягват струпванията на много хора на едно място. Часове след блокирането на Ухан, властите в Хуанган обявили спирането на автобусите и ЖП мрежата от полунощ и посъветвали хората да не напускат града. Кафенетата, кината, театрите и изложбите и в двата града са затворени. В Джоу също спират влаковете, а в Пекин са били прекратени всички мащабни празненства по случай Китайската нова година. Китайската футболна федерация отложила всички мачове, отменени са били и други национални и международни спортни прояви. Бизнесът също реагира. Шведският концерн Икея обявили, че затварят половината от магазините си в Китай, а Макдоналдс затворила всички свои ресторанти в най-засегнатата провинция Хубей. Редица авиокомпании прекратили полетите си към и от Китай. Сред тях са Lufthansa, British Airways и американската United Airlines. Други компании възнамеряват да ги последват или поне да ограничат трафика си с Китай. След като Монголия вече затвори цялата си граница с Китай, същото направи и Казахстан. Успоредно с това китайските власти наложили изключително строги ограничения за пътуванията в страната и изолирали цели градове. В почти всички летища по света са инсталирани скрининг, през които минава всеки пристигащ в страната. Дори при най-малките симптоми пътникът се поставя под карантина за определен период от време. Епидемията от коронавируса вече се отразява и на бизнеса и търговията между Китай и света. Създалата се обстановка и коронавирусът блокирали и бизнеса, и социалния живот на Китай. Нещата са коренно променени там. Почти няма производство, удължена е новогодишната им ваканция, заводите не работят и много градове са под карантина. Тъй като почти всички стоки в малки и средния бизнес идват от Китай, най-вероятно още през март месец ще се отрази в България и не само. Ще пострадат и периферните дейности, свързани с туризма, като транспорт и логистиката. Една от най-големите компании в света, намиращ се в Китай, Alibaba, е била блокирана като военен самолет кръжи над централата. Заразата със сигурност ще наруши производствения капацитет и на Apple, който е съсредоточен в Китай. Същевременно ще се намали потребителското търсене и общия икономически растеж на гиганта. Експерти очакват също така вирусът да нанесе сериозен спад в продажбите на смартфони, предвид мерките на правителството за ограничаването на доставките. С нарастващата бройка случаи на хора, заболели от новия вирус, технологичните гиганти Google, Facebook и Twitter изпитват сериозни затруднения в премахването на редица фалшиви новини за произхода и лечението на болестта. Най-популярните конспиративни теории са, че фондацията на Бил и Мелинда Гейтс е платила за създаването на вируса, че той е разработен за биооръжие и че е тръгнал от изяждането на живи прилепи. Сега, ако в момента ядете нещо, по-добре е да спрете клипа за малко. Кадрите, които следват, не са приятни. Изключително популярно видео онлайн, на което виждаме азиатка, опитваща се да изяде цял прилеп, предизвика спекулации, че всъщност изяждането на жив прилеп е причината за новата болест. След като клипа стана популярно в социалните мрежи, азиатката от клипа заявила, че всъщност видеото е направено в Палау, а не в Китай още през 2017 година.
Друга теория е, че коронавирусът е специално биологично оръжие, разработено в тайна лаборатория в Канада и по-късно изнесено незаконно от страната към Китай. Разликата там е, че учените са изследвали така нареченото близкоизточен респираторен синдром, а не настоящия коронавирус. Това са две тотално различни болести. Безспорно обаче най-опасната теория онлайн е тази за лечението на новия вирус. Според множество публикации в социалните мрежи болестта се лекува с изпиването на хлорен диоксид, което е съставка на белина. Конспиративната теория за лечебните свойства на белина и нейните производни не е нова онлайн. През годините хлорен диоксид се е препоръчвал в затворени групи за лечение на ХИВ и СПИН, рак и аутизъм. Миналата година американската администрация била принудена да излезе с официално становище за опасната мода, в което пише, че опасната белина може да доведе до сериозни и потенциално застрашаващи живота увреждания. Разбира се, конспирациите не спират до тук. Смята се, че броят на заразените и починалите души е в пъти повече, отколкото се съобщава по медиите. С всеки изминал ден вирусът отнема живота на десетки, ако не и на стотици души по света, а медицината е безпомощна към момента. Въпреки че в Китай вече са открили начин за излекуване от вируса чрез антитела, които са открити в организма на излекувалите се пациенти, предполага се, че тестовете с ваксини с хора ще започнат чак след 2 месеца, а до тогава вирусът ще продължава да отнема човешки живот. Благодаря ви за вниманието. Ако класацията ви е харесала, знаете какво да правите. Лайк, subscribe и share. Между другото, предполага се, че семейство Симпсън са предсказали вируса. Можете да видите в клипа топ 10 предсказания на семейство Симпсън, част 2. Да, има и първа част, която може да я видите тук. А сега чао и до следващия път.